стана интересно. Пак чупиме рекорди. Някой прави хит, друг сваля билборди. Имам нужда от прегледа контролен. Пак ли има недоволен? Олеле, вечерта става все по-гореща. По цялото си тяло погледи усещам. Фенки леви, фенки десни, хвърлят дрехи на мои песни. Искам да вярвай ми точно сега, както никоя друга жена. Погледни ме, запали ме, погали ме, накажи ме. Най-яките фенове са нашите. Можеш ли да кажеш същото за вашите? Кой е той, дето ми говори за морал? Ей, Къде си, ма парцал? става дума за голямо яко парти. Мой тип, извън всякакви стандарти. Най-дългите крака танцуват върху масата. После обратно с мен фест класата.